Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на един въпрос, който повдига Пеню Стайков, който се интересува от начина, по който се формира календара в Формула 1 всяка година, дали избора на дата за определено състезание е свързан с метеорологичните условия, други събития. Прави впечатление, че след първите пътешествия до Австралия и Бахрейн, след това Монако, Канада, Азербайджан, само в рамките на 3 седмици, всичко това не се ли отразява твърде тежко на пилотите, на екипите, изобщо как става избора на състезание. Значи, от гледна точка на пилотите, Дженсън Бътън заяви в Австрия пред нас така група журналисти, че за тях това не е проблем, защото те бързо се адаптират, спят добре и като цяло биха искали да се състезават всеки уикенд. Но за отборите нещата са наистина много сложни. Механиците трябва да се пренастройват за работа при различни климатични условия, в различни точки на света, трябва да свикват с различни часови зони. Това е наистина много тежък труд. Те пристигат и по-рано на пистите от пилотите, тръгват си по-късно от тях и затова тази година, предвид факта, че състезанията са 21, голяма част от отборите, големите отбори обаче отново, разделиха своите екипи на две части. Половината експерти работят на едно състезание, друга част от отбора работи на следващото състезание. Няма никакъв друг вариант, при който биха могли отборите да издържат подобно натоварване. Що се касае до избора на дати и до подреждането на самия календар, наистина е много трудно да бъдат избрани датите за всички състезания, при положение, че годината има 52 седмици, а пък, да речем, вече има фиксиран график на тестовете и за следващите години. Началото на сезона трябва да е в средата на март и естествено да бъдат уплътнени всички месеци без август, който пък трябва да бъде запазен за някаква почивка. В август месец не могат да работят и предприятията, знаете какви са изискванията на формулата през последните години. Става много трудно да се подредят състезанията в цялата година по възможно най-добрия начин, тъй като примерно в Великобритания, когато бе направено състезанието през април месец, валеше през целия уикенд, т.е. Великобритания трябва да е задължително през летните месеци, Германия също, защото времето е много студено, непостоянно. Спа е единственото състезание през август, защото в който иде друг отрязък от годината, времето би могло да е много лошо. И наистина е трудно съставянето на толкова голям календар, като пък и всяка надпревара се стреми горе-долу да има една и съща дата или близка дата до онази, която е била като домакинство на предишното състезание, за да може и публиката да закупи своите билети на време, да свикне с своите пътувания и така нататък и така нататък. Съставянето на календара е наистина нещо изключително сложно. Тази година за мен е учудващо. Например, че и Малайзия беше преместена през есента. Малайзия и Сингапур са изключително близко разположени трасета едно до друго. Как публиката от този част на света ще приеме тази промяна, предстои да видим, макар че и едното и другото състезание разчитат на зрители, които идват от Европа, както и Абу Даби, където е пълно с хора от цяла Европа, които отиват да направят едно късно лято. Така че това е начинът, по който се формира календара. Общо взето, при толкова много надпревари и при желанието на цялата Формула 1, изразено от Бърни Еклстън, да има повече състезания, за да се генерират по-големи приходи. 21 състезания, голямо натоварване за отборите, но парите, които се получават от всяко едно домакинство, са много сериозни и стават се по-сериозни. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.